Как да започнете здравословен начин на живот? Първо, спортувайте. Вместо да правите много упражнения веднъж седмично, правете малко упражнения всеки ден. Приемайте по-често вода. Водата е полезна за абсолютно всичко, най-много за кожата, за да я държи здрава и силна и мека. Знаете ли, че през лятото трябва да изпивате 2 литра и половина вода? 3. Заменяйте някои храни. Например, млечния шоколад го замествайте с черен шоколад. Желираните бомбони ги замествайте с сушени плодове. Има още много заместители на вредната храна, само трябва да я откриете в магазините. Номер 4. Лягайте си вечер рано. Предлагам ви да си легнете някъде към 8 часа, най-късно 9, защото предполагам, че всеки става рано сутрин и недоспиването не е полезно за вас. Здравословно. Всеки ден да приемате зеленчуци и плодове. Те са много полезни за вашия организъм. Също един съвет. Използвайте по-малки чини и купи. Защото така, ако напълните голямата купа с храна, човек е способен да изяде абсолютно всичко от нея. Също ви предлагам да ядете бавно, защото бързото хранене не е здравословно за вас, защото организмът така не може да осмисли какво се случва. Също и не правете диети, защото организмът не е готов за това и гладуването не е много хубав здравословен начин. Избягвайте сладките неща и бързите храни. Това беше клипът от мен за днес. Надявам се да ви е харесал и ако е така, дигнете палче нагоре. До скоро!